כן, כן. покажи това помпата, да. Ама тя в момента няма вода. Окей. Да виждаме. עכשיו, Значи זה... тя в момента е затворена от крана, няма вода. окей. Иначе тя така работи. Ето така. Да, Нали? Така засмуква и така изкарва вода. да, окей. Това е брутална помпа. Електроничко. Да, електрическа. Опи, отваряй, отваряй. מה, אתה רוצה לצלם? כן, отваряй. Да. Това е модерна помпа. Това е модерната помпа. מה זה? Хидрофон. Ами да, когато пуснеш крана и тя тръгва. Тя помпи сега от земята. Иде. Вау. Сега ще направи налягане, 3 атмосфери налягане и спира. Ето. И държи 3 атмосфери налягане навсякъде. Автомат. מהנדס. איך אומרים מהנדס? Не знаем. И аз не знаем. She asked how he say engineer. Oh, I think he's the engineer. Engineer. Преподавател на техника. Да. Дали те И това е слива, това си е? инженер. Това е това? Това е сливи? Сливи, да. Сливи. Джанки. Ето, сливи. Да. Дай. Ракета цъфнала. не, направо върза. שזיפים. ענבים, קרן של ענבים. Орхидеите не са видели. Орхидеите не са цъфнали, само една тя прецъфтява, те прецъфтяха. много хубаво. הגינה שלנו קטנה, תגיד להם. Тя още ще е горчива, тя не може да се яде още. Зелена е. Зелена. Кисело. Не. Кисело. Аз го обичам сладко. Що си причиняваш аз? Окей. Ела, Ракия. елата. Иди да видиш Ей, тук правя ракия. אוקיי. עושים שזיפים רקיע עכשיו. נראה איך עושים רקיע. עכשיו אנחנו יכולים לראות איך עושים רקיע. Това е казан. Казан. אוקיי. Вътре сипвам материя. Сливите. Водата, сливите, когато са готови. Да. Тук се слага един капак Ага. с една тръба. Идва до този охладител. Тук спаля огън. трябва да го... Затопля. Да. И שמים פה בפנים את השזיפים, חממים. то почва да вали. Парата идва тук. Това се пълни с вода, за да охлади парата. Ага. Парата става на течност на ракия. И ракията пада в една кофа и аз го прибирам. העדים עוברים לשם, יש שם מים כדי שהם יתעבו, ואז כשנהיה רקיע זה יורד לתוך דלי והוא לוקח את זה. Да. Да. Дестилирано. Дестилиране, да. Дестилиране. И ти седиш тук и се пиеш. Да. Този телевизор го слагаме и тук. И гледам телевизия, огън. И каркач. И чакам. И така. Така. Казан. Казан? Да. Кой е казан? Ето това е това е казан. Да. Викаме му казан. Казан. За ракия. וואו. много хубаво. בית ענק. Аз ще дойда да седна с тебе там и да го пия ракията. Да я варим. Ама то когато се вари нова ракия, се пие стара. Да. Защото от новата много главата. И после... Да. Да. Така е. Ани какво каза? Ани ще дойде. Чакаме.